Здравейте, приятели! Аз съм Пламен Любенов и с мен се свързаха едни много интересни хора. Това е Пламен Вукадинов до мен. Здравейте! Много се радвам, за което не мога да ви издам цялостната идея и проекта какво всъщност ще правим, но пък ми хрумна идеята да направя влог и ще ви разкажа малко за него. Той е водолаз, а тук до мен имам една екипировка, която след малко ще облека и следва да отидем да ме инструктираш, нали така? Да. Преди да влезем в морето. Точно. Искам само да кажа, че доста дълго време с Пламен си говорихме, тъй като аз имам фобия или страх имам предвид от морето, така че за мен ще е супер ново изживяване и смятам да се справя, защото предизвикателствата точно заради това, да опитваме нещо, което не е в зоната ни на комфорт. Здравейте! Здравейте! Ние в момента сме долу на брега на морето и сега Пламен Адашев ми ще ме инструктира кое как трябва да се случва. Започваме? Ти си. Добре. Днес Пламен ще се мъква за пръв път. Той се вълнува, аз се вълнувам много повече, около 5 пъти повече. Така, първото упражнение, което ще го направим веднага след мъкване на около метър и половина-два, ще бъде почистване на маската. Тоест, ако от някъде се процеди вода, а дори да не се процеди, ние ще я дигнем лекичко, за да влезе вода, за да разбереш как се чисти. А маската се чисти от водата, като се притисне горната част на рамката, поеме се въздух през регулатора, издухва си му пред носа. Един път, два пъти, три пъти, колкото е необходимо. Просто държиш маската, натискаш и водата почва да пада нивото, чисти се. Второто, което трябва да направим, е в момента, в който усетиш леко напрежение в ушите, леко, първо то се усеща като леко заглъкване, и следващото е болка, значи ние не чакаме болка. В момента, в който усетиш леко напрежение, хващаш уса през маската, вдуваш, връщаш тъпънчета обратно, които са разтегнати. А това е докато сме долу под водата? Да. Това е В никакъв случай не излизаме, за да го правим това нещо. Не, това го правиме на такова място, където ти усещаш налягането и натиска от налягането върху тъпънчета го усещаш. Разбрах. Да, те се разтягат леко навътре, надуваш. Идеята е веднага да може да се реагира, да няма дискомфорт в ушите, да. За да може тялото ни да е в синхронизация с морето, примерно. Точно така. Ако човек е хремав, това не може да го направи. Тоест трябва да се чисти, иначе не става. Добре. Това са нещата, които ще направим в първи момент. След това има много подробности, но направи ли го Пламен това нещо, той няма да го опита нататък. Това означава, че всеки може. Ако аз го направя, всеки може. Точно така. Сега вече направо лека по лека ще се ориентираме към морето, да видим на практика как са нещата, защото теорията разбрахме. Практиката е по-лесна. Практиката е по-лесна. За теб. Хайде до след малко. Видя ли какво е, а? Видя ли какво е? Човеко, аз ти как ще стане? Видя ли колко е яко?
Здравейте, приятели! Както сте видяли от предишните кадри, бяхме под водата. Да. Искам да те... Особено ти. Особено аз, да. С твоя помощ, разбира се, и благодарение на теб. Искам да те питам, справих ли се въобще? Какво е чувството, защото ти си човек без увреждане, искам да те питам какво е чувството да помогнеш на някой във вода, извинявам се, който пък е с увреждане. Абе, чувството е така силно удовлетворение, защото на теб ти е за пръв път, ти си над 30 години или там около 30, нали нещо такова беше? Да, 31. Всъщност на теб това ти е първото виждане под вода. Да. Така че за мен това е огромно удовлетворение да покажеш на човек, който до момента не е имал възможност, независимо по какви причини, да му покажеш, какво е под водата, да му покажеш, че и той го може. И в крайна сметка, да, ти го можеш, ти видя, че го можеш. Но и така, само до преди няколко дни не можеш да си го представиш. Ама ето сега вече можеш. Да, особено по разговорите, които проведохме, не им беше много страшно цялата тази... Знам, че е така. Нормални реакции, нормално. Обаче ти изблъскал ли се с други хора с увреждания? Сега? Да. С незрящи хора, с едно глухо момиченце, с деца в ремисия, които буквално са минали през ада, както и ти си минал по същия начин през ада. И всъщност какво се оказва? Че хората, които имат някакъв страх, дали от вода или от нещо друго, в един момент се разбира, че те нямат такива страхове. Те ги преборват. И удовлетворението е, моето удовлетворение е много сериозно. Значи чувството е неописуемо. Така че ако можеш да помогнеш такива хора, помогни, бе. Аз искам да ти кажа, че се чувствах като за първи път много уверен, защото видях в тебе един професионализъм. Ти някак си ме предразположи да го направя цялото това нещо и аз самият да го искам. Особено чрез разговорите ни, защото трябва да си малко и психолог в тази сфера, според мен, нали, говоря за себе си. Доста трудно беше това да се доверя на някой и то не във вода, а под вода. Да, сигурно съм, че вълнуващо. После пък ти видя аз как почнах да махам, бях радостен. Да. Така ли ти казах, бе? Беше всичко ми каза, което показва, че си добре. Всичко ми показва. Въобще и искам много да ти благодаря наистина от все сърце за това преживяване. Няма за какво. Значи удоволствието е мое, казвам ти го чисто сърдечно. Къде могат да те намерят други хора с увреждания и такива без увреждания? Аз се казвам Пламен Вукадинов. Аз се казвам Пламен Вукадинов. Могат да погледнат пък, ако искаш там в нещо отдолу. Във Фейсбук ще сложа някакви линкове, където хората да... Инстаграм, може да оставиш телефона, ако искаш. Няма проблем. Добре, правиме го. Добре. Много ви благодарим, че бяхте с нас в цялото това преживяване. Искам да ви кажа, че ако не се абонирате, няма ние как се абонираме. Довиждане и до скоро и до нови срещи. Чао!